Часът на Хипократ. По радио Стара Загора. Това са честотите на радио Стара Загора. Предаването е Часът на Хипократа. Темата в днешното предаване е посветена на Международния ден за съпричастност с засегнатите от ХИВ-СПИН. Мой гост в студиото е Деница Петрова, заместник-председател на Асоциацията на студентите медици в България. Не за пръв път гостува тук. Дени, здравей! Здравейте! Радвам се, че си наш гост. Нека започнем оттам. Става въпрос за една различна дата от 1 декември, защото обикновено и българинът и целия свят, казвайки ХИВ или СПИН, винаги свързват деня с 1 декември. Кога се провежда Световния ден на жертвите от СПИН и защо именно на тази дата? Значи Световният ден за съпричастност с засегнатите от ХИВ-СПИН се отбелязва традиционно всяка година третата неделя на месец май. Тази година това се пада 18 май. За този ден за съпричастност той се проявява с цел за изразяване на почит към паметта на починалите, точно тези, които са били заразени от ХИВ-СПИН, както и в подкрепа на живеещите с вируса на ХИВ и техните семейства и за повишаване на информираността и чувствителността към този проблем, тъй като не е малък проблема и само един ден, както 1 декември отбелязахме, не е достатъчен, за да заострим вниманието на хората. Затова има и 18 декември, както се пада тази година. Добре, а защо е важно да отбелязваме подобен ден, а не само 1 декември? Ти казваш, че това наистина абсолютно не е достатъчно за подобно заболяване, чието размери са колосални. Дай Боже, напоследък, говори се, че евентуално ще започнат да намаляват тези размери на тази пандемия. А защо е важно, освен това, да се говори за този ден? Значи 1 декември е избран от СЗО с цел да насочи вниманието на обществото към проблемите на СПИН и на носителите на вируса на ХИВ. Денят за съпричастност е важен, защото изразява спонтанното отношение на обществото към засегнатите от болестта. Той е ден за почит към починалите и подкрепа към болните. Този ден е важен, за да повиши както чувствителността, така и съпричастността на обществото към болните, както и към загиналите от ХИВ-СПИН. И според мен няма сравнение на двата дни, 1 декември и 18 май. Просто трябва да заострим вниманието на населението към проблема СПИН и към, не само към болните от вируса на ХИВ, но и вече починалите и към техните семейства, тъй като това също е много важен проблем. Добре, различни са инициативите по повод 18 май, подобни са вероятно и за 1 декември, затова ще чуем само след малко националният отговорник за репродуктивно здраве и СПИН на Асоциацията на студентите по медицина в България, Александра Стефанова. Тя ще ни очаква на телефона. Вие, слушатели, напомням ви, че на телефон 616-440 с код за Стара Загора 042 можете да се включите по темата ХИВ в светлината на прожекторите, част от мотото на Международния ден за съпричастност са засегнатите от ХИВ и СПИН. И нека бъдем по-толерантни към тях. Така, с едно наистина добро пожелание и въпросът ми, който е и последен, какво си пожелавате вие като организация и какво желаете на всички онези ваши колеги и хора, които ви слушат и към настоящия момент в нашия ефир? Аз с всичките си кампании отправя послания и много бихме желали повечето хора да се вслушват в нашите послания, за да може по-рядко да прибягват до услугите на лекарите. А на всички хора и на нашите, и на всички, включително колегите, пожелавам най-напред да са здрави, да са позитивни, с любов да подхождат към проблемите и с мъдрост да ги разрешават, защото характерът се калява в трудностите и точно тогава става ясно какви хора сме ние. Аз много ти благодаря за отделеното време. Радвам се, че успяхме да се чуем в нашия ефир. Александра Стефанова, национален отговорник за репродуктивно здраве и СПИН на Асоциацията на студентите медици в България, специално за Часът на Хипократ. Както вече разбрахте, отделете време и помислете за тези, които живеят с ХИВ и СПИН. Тези хора са сред нас и се нуждаят от нашата толерантност и подкрепа. И колкото и да сме различни, независимо от нашия пол, възраст, професия и социален статус, всички ние живеем в свят, в който ХИВ съществува и всички ние носим отговорност да помогнем и да реагираме, защото животът е безценен. С този призив младите доброволци се обръщат към всички старозагорци. Дени, какво си пожелаваш и ти, а всъщност и на всички от тези хора, които ни слушат? Ние знаем, че и днес имате още инициативи, свързани с друго събитие. Какво си пожелавате в този слънчев ден?
Пожелаваме си най-важното всички да са живи и здрави. Както каза Алекс, АСМБ, кампаниите на АСМБ имат мото, имат и призив към населението и дано всеки да се обърне поне малко към този призив и да не слагаме стигми на хората. Всички сме еднакви, до някъде различни, но в повечето случаи сме еднакви и да не се различаваме по това кой какъв е и да не им слагаме етикети. Хората болни от СПИН не са по-различни от нас. Трябва да се държим нормално към тях и именно с това е 18 май деня, който искаме да отбележим, просто да покажем, че всички сме еднакви и че трябва да се държим съвсем нормално с всички. Добре, аз ти благодаря за това твое участие в предаването Часът на Хипократ. Сигурен съм, че ще имаме и други поводи, а и ние ще продължим да следим вашата дейност. И аз много благодаря. И още веднъж в края на тази част, нека заедно да изразим своята съпричастност утре в Международния ден за съпричастност са засегнатите от ХИВ и СПИН, ХИВ в светлината на прожекторите. Часът на Хипократ продължава с здравните новини само след малко.